Здравейте всички, които ме гледат YouTube, това е с Counter-Strike играта, при мен е Критика е. Днес ще играме едно с едно. Нали бе? На мен и за втори път. Той си доста добър. Не, че на мен и за втори път. Но аз съм много по-май. И тук ми дадат оръжието, супер. Само ярд е. Какво? Само ярд. Говори на по-прост език. Ярада! Може? Где ли аз не му играм? Не можеш. Ти как си купуваш оръжието? С Б-А. Капам винаги. Аз пък с клавиатурата си такова. И с какво си бе? Тайпери. Не копирай мати. Ай, че играем Алмап. Ей, какво е това? Ай, Алмап ще е по-фън. Да бе, аз съм новак. Това е. Ама ти трябва да идеш надоле. Качвам се горе. И те виждам. Не можеш да му оседиш. Де! Как се размина от хета! Не го взимай, не! Опа. Късно. Не трябва толник. Аз знам как се предпази. Трябва да скачам, крекнем и стрелям. Знаеш, тройки логинки знаеш. Ти какво знаеш, бе? По-добре от тебе. Гледай, сега нямам време за такова амуниция. Все патрона, поджали ме. Никога. Да. Fuck you. Бич. Фашнаме. Де! Не, такова. Фашнаме! Спада! Искам оръжие. Няма мими, бе! Искра! Не, че сега пак трябва мрем с купим оръжие. Да, бе! Да има откачение с пуската. Не спомпали си. Ау! Сега че загубиш. Fuck you. Бич. Какъв това Аден, бе? Аден. Не знам, трети първи отивам пак да умирам. Ай, ти си представлява, че снимам, бе. Нищо не пука. 3, 2, 3. Сурета парклева си на тебе. Ое, нига. Дуч дад. О. Бич. Бич. Нига! Не! Като го загубиш. Някакъв ент 0 влиза. Някакъв ром. Ето от моята. Минавам го това да го прибиеме. Как сме? Не дей. Окей. Алмап сме. Ние са двама вече. Добре, купих си моето оръжие. Да се надяваме, ще му играм с него. Чувам си стъпките. Чува си стъпките. Чувам ти. Къде знаеш, че са моите. Вие сте явно. Ей, къв това, бе? Тук малко трябва да се ослушваш. Аз се намаля звука. Два, аз съм 3-5. Или 5-3.
Стига, бе! Кой да обезвредява бомбата? Няма да ни кажем. Кажем. Бе. Твоя пъкърия. Май да. Ако искаш го отръпни на мен да ми пука. Видим къде Се е. обезвредя. Не, Авка, къде е то? Опа, фърли си оръжието. Не дай ли как. Още малко и ще спирам. Лези, купим това. Лези, Това беше яко. лези. Сега си безвредиш бомбата. Откъде? Бати бота, къде съм? Книга. Удри! Ох! Цеха. Не! Не! О, е! Гледай, трябва чуп. Скупувам най-силното оръжие. Той ще влъсва върху всички. Ти май само пето пак. И аз ще бегам. Що? Ти си с помпата. Нека ми избуши отзаде. Бегам и я да правим Спарта. По Спарта стига. Абе! Ти си с тежката. Само се задимих. Фейл. Фейл. Аре, давай, ще те подкажем. Къде? Искаш по-бързо да го убиеш? Къде? В Б. Б? Окей. Кемпите с калашката. Отива на към А. Точка е хода е. Не точка е хода, а е другия ход. Колко му сварих? Долу пише. Почти николко. Трима стрие! О, да, ние сме прекалено силни за тебе. Ти си прекалено силен за мен. Я виждат моите краси. Как да влезнем? М1. То влезна, няма смисъл. Не честно. Вие сте прекалено силни. Мото да е някакъв бот. Ягре! Хедшот. Шанс. Ой, брутално го и бот. Опа, купих си грешно оръжие. Надеях ви 2 хедшот, вече не сте там. Яга, капитане! План! Нашия тъп! То ми изплаши. Аре, флашка ти му скачи, бе, панар. Къде е, бе? Няма така, па искам спечелим. То с моя си стреля по стените. Ето! Браво, бе! Убий другия! Браво! Браво. Добре, че им прави играта. Да, ти ме свали на малко. Май, не знам. Опътни се нас. С
Съжалявам, брат. Да. Нямаш още малко ще спим клипа. То? Така да ям. Ти плюскаш. Да, спагети. Да така ме къде е наше? Не. Чез дума, и аз не знам къде се намирах. Май там горе. Там където убих. Да, ти с 12-6. 6, 12. Какво съм пич? Презреш! Мудики. Да, бе, тапанар! Кога ме зимката? Той е моя каква. Ухета. Бой ухета. Вие паста на трима, бе. Аз съм си сам. Краси. И знам и заради емката стои тук. Той влиза от моята. Влези ти моята. Влези ти от моята, бе. Не можем. Да, вие ми скачате по двама. Ревно. Бе. Сега влизам от твоята, да те уби моята. Не, вече така по-справедливо. Той излезе. What the fuck? Не стреляй на ръжката. Постепенно. Тър. Па да, какво смееш, кажи? Аз се ядоса, не му играм. Аз стрелям постепенно. Ти си кистил. Ей, то ръм ти ще спирам. Аааа! Ое. Нига. Ай, торунт. Омага! Краси! Как си? Добре, да спирам. Крипа, чао. Чакай, не е последен път. Преле го. Браве, мой ом е флашна. Дай, пич, ти изкажи. Това бе всичко от клипа. Чакай, последен път искам да убием някой армада. Не можах да взема. Ай, това посредния рунд. Он толкова че са на 20 минути. Видим първо къде си. Така. О, да. Къде ти си бил горе? Ай, това е всичко. Клип, чао.